Днешният ден за размисъл, всякаква предизборна агитация е забранена, всички секции следва да са готови в очакване на утрешния вот. В изборите за общински съветници и кметове право на глас имат хората с българско гражданство, навършили 18 години, имат регистрация по постоянен и настоящ адрес на територията на страната към 26 април тази година, които не са под запрещение и не изтърпяват наказание лишаване от свобода. С последни разяснения в студиото при мен е говорителят на Централната избирателна комисия Александър Андреев. Здравейте! Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители. Готово ли е всичко за изборите? Към момента, поне информацията, която е в Централната избирателна комисия, всичко е готово, за да може днес да започне приемането на книжата и материалите от страна на секционните избирателни комисии, подготовката на изборните помещения, така че утре в 7 часа да започне изборния ден. За да сме максимално полезни на зрителите, нека да покажем бюлетината. Бюлетините какво представляват, какво трябва да имаме предвид, кое се отбелязва с чавка, кое с хикс, колко всъщност са бюлетините. Много въпроси станаха. Аз тук нося три образеца. Това е едната, бюлетината за кмет на община, която е за София, разбира се, тъй като в различните 265 общини ще има различни бюлетини, дотолкова доколкото кандидатите и съответно партиите, коалициите, местните коалиции, независимите кандидати са различни, но общо взето от образеца всеки един от избирателите може да се запознае и да придобие представа преди да стигне до изборното помещение утре. Това, което е специфичното, е, че имаме не подкрепям никого, за разлика от изборите през 2015. В лявата страна са изписани имената на партиите, коалициите, местните коалиции, които са издигнали кандидатът. В дясната част са изписани имената на кандидатите за кмет на община. И там, където е независим кандидат, пред него в лявата част пише независим кандидат, за да може да се отрази, че той не е издигнат от нито една политическа сила. На гърба има два печата. В този вид изглеждат и бюлетините, които са за кмет на район, кмет на... Кмет на район въжи за големите градове. Трябва да сме внимателни. Пловдив, Варна и София. Това е за кмет на район. Бюлетината, която също е за един от районите в София. Като съответно за кмет на кметство е по същия начин. Аз за това няма и да се спирам на нея по-подробно, тъй като няма разлика съществена в графичното изображение от това, което е за кмет на община. По-специфичното е бюлетината. Това май е най-голямата бюлетина. Точно така, бюлетината за общински съветници, която е и така най-широка, може да кажем, сигурно, може би и най-объркваща за избирателите, тъй като в случаят, освен отбелязването за партия, коалиция, местна коалиция или независим кандидат, избирателят тогава, когато е гласувал за партия, коалиция или местна коалиция, може да даде своето предпочитание за кандидат в кандидатската листа на съответната политическа сила, която го е издигнала, и в тази връзка в лявата част и в средната, тъй като това е образеца за бюлетината за общински съветници в София, са изписани имената на партиите, коалициите, местните коалиции и независимите кандидати, както и квадратчето не подкрепям никого, а в дясната част са трицифрените номера в кръгче на кандидатите от съответните политически сили, така че да може да се отрази мажоритарния вот. Гласуването е с хикс или ве, пишещи с химикал, пише с син цвят, и трябва да бъде отбелязано в квадратчето пред съответната политическа сила или независим кандидат, и вече ако е гласувано за политическа сила, да може да се отрази в кръгчето за даден кандидат. Това се случва в тъмната стаечка. Какво прави секционната комисия след като излезе? Ние какво трябва да направим след като излезе? Ами, нека да тръгнем с ние какво трябва да направим. Преди да влеземе в изборното помещение, хубаво на информационното табло, да се запознаем както с кандидатите, издигнати от политическите сили, така и с образците на бюлетините, които ще бъдат изнесени пред съответното изборно помещение.
тъй като евентуално може да има кандидати, които да са заличени и в тази връзка там ще намерим тази информация, тъй като ако дадеме предпочитание за кандидат, който е заличен, то няма да ни се отрази това предпочитание. В тази, след като влезем в изборното помещение, представяме нашия документ за самоличност пред член на секционната избирателна комисия. Той откъсва, след като сварят данните в избирателния списък и задържа документа за самоличност, скъсва се бюлетината пред нас и ни се подава, като по този начин избирателят вижда дали тя има някакви фабрични дефекти или пък зачертавания, нещо, за да може все пак да не се неговият глас да не стане недействителен. Член на секционната избирателна комисия ще сгъне примерно, така както е посочено съгласно нашето решение, бюлетината, а това е именно по хоризонталната част, два пъти надолу, като ще постави и първият печат на гърба на бюлетината, така сгънатата бюлетина, и взимаме съответно и бюлетините за останалите видове избори, за които се гласува в дадената секция. Избирателят може да каже, че не желая да гласува за определен вид избор. В този случай в графа забележка срещу неговото име в избирателния списък ще бъде отбелязано за кои избори той гласува. На финала, много важен въпрос. Ако някой попадне на забранена агитация, към кого трябва да се обърне, на кого трябва да сигнализира? Това, което трябва да направи, в зависимост от вида на нарушението, което той счита, че е извършено, една част от тези нарушения трябва да сигнализира за тях, както на самата секционна избирателна комисия, ако е свързано с упражняването на избирателното право, или на общинската избирателна комисия, тогава, когато компетентността от общинската избирателна комисия, а ако става въпрос за съмнение за извършено престъпление, към дежурният районен прокурор или към дежурният в районното управление, техните номера ще бъдат изписани на информационното табло пред изборната секция. Благодаря и дано да не се стига до там. Благодаря за тази информация и за това показно. Дано всички хора наистина да се разбрали как на практика се случват нещата и нищо да не се обърка в неделя. Александър Андреев, говорител на ЦИК, беше мой гост.